добра среща, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започва, аз съм Каролина Дичева. Днешното предаване и в това, което предстои да излъчим следващата седмица, ще ви покажем серия от рецепти, свързани с празника Димитров ден. Паметта на свети великомъченик Димитър Солунски чудотворец, Светата църква чества на 26 октомври. След народа, денят е познат с името Димитров ден. Според народните представи от Димитров ден започва зимата. Една народна поговорка гласи: Георги носи лято, а Димитър зима. Като истински покровител на зимата и студа в народните представи, свететът язди червен кон, а от дългата му бяла брада се изсипват първите снежинки. Затова на Димитров ден раото се прибира на сухо, редят се дървата за зимата, очакват се първите снегове. Сега ние с вас ще чуем една хубава народна песен, след която ще дадем старта на първата част от серията с рецепти, свързани с празника Димитров ден. Така, уважаеми телевизионни приятели, след първата народна песен за днес, сега ви предлагаме да ни придружите до село Владислав, община Стражица. Там екипът ни работи с жените от Народно читалище Виделина 1905 и пенсионерския клуб. Днес ще ви покажем първата част от серията с рецепти за Димитров ден, които заснехме в селото, а именно ориз с агнешки дреболии, пълнени чушки по-сборжийски, баница с сирене. Освен това, ще научите много и за самото село и традициите, свързани с Димитров ден, защото точно на този празник е избора на селището. По стар обичай във Владислав ни посрещнаха екипа ни с вкусна домашна пита, за което благодарим. А за добрата организация на снимачния ден благодарим на секретарката на читалището госпожа Росица Йорданова и ръководителката на фолклорна група за обичай госпожа Цветанка Михайлова. Именно с госпожа Михайлова е и първата ни среща днес. Останете с фолклорна трапеза. Уважаеми зрители, както вече стана ясно, екипът на фолклорна трапеза днес е в село Владислав, община Стражица. Най-напред ще помоля първата ми събеседничка да се представи за вас, как се казвате, каква е длъжността ви към читалището.
Казвам се Цветанка Стоилова Михайлова, председател съм Народно читалище Виделина, 1905 година. Госпожо Михайлова, на вас разчитаме да ни въведете в историята на село Владислав. Село Владислав се намира на 50 км от град Велико Търново в пред Балкана. Създателите на това село са били турското племе юруци, което с победата на войната се изселват в надола. И затова и името на селото е било Юруклери. Най-напред създателите са живеели в махалата Равишкото деле или Благоево. Идват тук и има в старото селище останки, където построяват първите къщи. Но привлечени тук от буйните извори, които имаме, цялото село е обградено с 4 чешми и те се селват на днешното Владислав място. А от коя година се казва Владислав и защо? Владислав се казва на 18 август 1934 година, се преименува по решение на Министерския съвет на Владислав и се казва Владислав, защото Владислав Варненчик на път за Варна е станувал в местността до фабриката, която се казва местност Войкен. Там има останки от това и затова селото приема неговото име. С освободителната война турците се изселват. От тях закупуват имотите по-богати жители от Горна и Лясковец. И те продават на нашите прадеди имотите. С идването на нашите прадеди от Еленския и Тревненския Балкан, те принасят и своите обичаи, каквито са и традиции. И с идването още 1887 година веднага откриват начално училище за децата си в плевнята на Гойо Денев. Но не се примиряват, че е малко мястото, пространството. След 3 години построяват старото училище, което е в днешната детска градина е било в това. И 1890 година е факт училището. Започват да мислят за построяване на църква. И 1892 до 1894 година построяват църквата, която се казва Свети Великомъченик Димитрий и е открита на Димитров ден 1994 година и тогава митрополит Климент я освещава. Но те тогава са имали една традиция, че духовността на българина се крепи върху учението, вярата и читалищата. И затова обмислят да създадат читалище. И на 12 август 1905 година те откриват читалището. Откриват го в Кольо Плаков, в Дюкяна. Но тогава сме наброявали повече жители и не ги устройва и решават 1922 година, построяват селски съвет, то тогава се казало, сега кметство, и старото читалище. По-късно започват строителство, ново училище, с идването на прогимназиални учители тук. Дейността на читалището се раздвижва много. То е основано, забравих да кажа, че благодарение на нашият учител Стоян Иванов Самотов, който е учил в Борош, Русия. По негова инициатива се създава читалището. Създава се и библиотека. И след вече откриване и на училището, започват да откриват певческа група, имало много голяма. Танцов състав сме имали много хубав, представили сме се на много нива, сме печелили. И група за пресъздаване на стари обичаи и театрална. Много пиески са изиграни на тази сцена, но, както казах вече, старото читалище става тясно за многото, особено като се върнат от Горбет, защото нашите хора са ходили на Горбет в Румъния. И 1962 година решават да построим това читалище,
по инициатива на кмета тогава, Георги Байчев Колев, построяваме читалището с доброволен труд на хората. И вече с помощта на основаното през 1958 година ТТЗС, която помага и построява читалище и комбинираната сграда, която започва да функционира районна потребителна кооперация. Добре, нека да прекъснем с разказа за селото до тук, за да може и зрителите да видят ястието, което имате намерение да покажете пред камерите на фолклорна трапеза. Нека да го представите как се нарича то и по какви поводи го готвите тук в селото. Ами то се нарича агнешки дреболи с ориши, което го правим за гарнитура на печените пържоли от агнешко, които приготвяме за сбора. Сбора е на Димитров ден, нека да уточним това отново. Си е празнувал на 8 ноември, сега на 26 октомври по новия календар. Какви продукти включва ястието? 400 грама агнешки дреболи, 400 грама орисче, една глава лук, жожен за миризма, черно пиперче и олио. С какво се започва? Ами започваме да нарежа дреболиите първо. Голям сбор ли става тук в селото? Да, това е един от най-големите празници в нашето село. Много хора се посрещат. И в днешно време, да. И в днешно време, да. Какви са гостите? Приятели, роднини? Завръщат ли се младите от местата? Са роднини. И се обръща, това става един празник за среща между роднините, където имат повече близки. Аз... живеят далеч. Да, живеят далеко. Например, баща ми са 5 брати и по много гости имам. И готвя по много за сбора. Това е един повод да се срещнете и да се видим. Защото в това бързо на ежедневие рядко става време за срещи. Овцевътството характерен поминък ли е бил тук в селото? Защото в предварителния разговор споделихте, че в днешно време вече не се гледат овце така. Овцевътството е било основен поминък. Овцете и... лозарството е най-големия поминък. Имали сме 1400 декара лузя. Затова и традиционните ястия за Димитров ден са именно агнешко и овчо месо. Да. През годините променяли ли сте по някакъв начин, така да кажа, менюто за сбора? Или си го знаете от старо време и си спазвате ястията? През годините променяли сме в зависимост от вкуса на гостите, които ще идват. Някой ни ядат агнешко, пече са пилешко. Но това са основните ястия, да, които днес имате намерение да покажете. Да. Тези дреболи имат ли предварителна подготовка? Да, тези дреболи имат предварителна подготовка. Когато заколим агнето, измиваме добре дреболиите с сол. Оставяме ги да накиснат малко с солта, за да могат сол и слагаме жожен. И заливаме с вряла вода. И ги оставяме да престоят, да могат специфичната миризма на агнешкото да изчезне. Не се варят предварително. След това заваряваме ги. Да се пуснат. Да кипнат. Да кипнат. Бе около 20 минути ги сварявам. Преди да започна дреболиите да правя орисчето.
В днешно време функционира ли певческата група, за която споменахте по-рано, че била създадена? Продължихте ли традиции? Не, не продължихме, защото певиците ми са много скромни и бяхме почнали при предишната секретарка Жданка Илиева, тя беше много добра певица, беше наорганизирала и тя напусна. И към днешна дата нямате фолклорна група? Имаме само състав за пресъздаване на стари обичаи. С тях се представяме на житената питка, правили сме обичая и генаждени, правихме освещаване на къща, казва се такия. Да, него обичай, където печелихме първо място. Участваме в всички общински. В Жолюница участвахме на пъстра трапеза. Там готвихме. Вземахме 4 награди за най-нетрадиционно ястие. За лютеница второ място. Варихме лютеница. Все пак поддържате традициите и читалището има дейност. Но да. Много млади хора няма, пък ви виждате, ние сме повече на възраст, но въпреки всичко се мъчим старите традиции да ги спазваме. Намираме наши, които живеят в Стражица, защото много хора от нашите, поради това, че тук няма поминък, се изселиха за Стражица, за да работят. И те участват по някакъв начин в читалищната дейност? Да, идват в читалищната дейност и участват. И те са наши момичета, подкрепят на много. И все пак има надежда, намерили сте вариант. Виждам, че вече е готово. Ликите и ще сложим в мазнинката. Всичко ще се случва в тази тава. Да, всичко ще се случва в тази тава. Слагам дреболийките. И запържват продуктите, ще се овкусяват, вероятно. Да, ще ги овкусим продуктите. По-вкусно става така, отколкото да се сложат сурово, нали? Да, изпържват се. Да настържа и да сложа и две глави лук има тук. Две глави лук. Но тази е по-голяма, ще сложа една. Държате ли градините? Имате ли? Има, да, градини. Зеленчуци. Имаме зеленчуци, отглеждаме почти във всеки дом. И овощни дървчета, градини имаме. Тук се занимава земеделски производител, който отглежда много. Животновътството как е? Животновъдство. Към днешна дата. Към днешна дата е по-слабо животновътството, защото хората остаряха, а пък трудно се събира храната, защото тук станаха арендатори. Така, ще сложим и орисчето, и то да се завкусява. Предварително изчистено и измито. Изчистено, бланширано и го заливам с топла водичка и го подсушавам, за да не ми пръска, като когато го сложа. Напредвате с ястието, затова бързам и да ви попитам как празнувате сбора тук в село Владислав. Какво се случва? В село Владислав обикновено близките. Предния ден съчетаваме, сега ще сложа и черното пиперче. Има в църквата Света литургия, която
ходим на църква и на другия ден, в събота, така ще... Срещате гостите. Срещаме, да, гостите, защото ще сложим малко, ще откъснем от това. Това е сухо жоженче, което ще натруша. Жожена убива вкуса на самата миризма на агнешкото, защото, нали, има една особена миризма агнешкото. И жожена убива миризмата. Така. Започна да ухае. Да. Ще го сложим в фурната. Да се запече. Имали ли сте или имате ли все още такива народни веселия по време на сбора, да се събират всички на Мегдана, да празнувате заедно? Не, за сбора не. Ни малко преди сбора, август месец, правим голяма илиндианска седянка, която на тази илиндианската седянка почти всички наши жители, деца навънка, идват тук и става едно голямо тържество, около 300-400, тогава го отдаваме изцяло на тържеството. А за сбора просто... Се видите по-роднински. Да, по-роднински. Така, олиото сложихме. Остава да сложим солчицата. Има ли грамаж или преценявате? Една лъжица на тази тавичка ми е достатъчна. Една такава равна лъжица. И предварително съм си включила каничката, за която да сложа водичката в орисчето. Трябва да е топла вода. Да, понеже той е запържено и водата да е за топла. За да не прекъсва процеса на готвене. Да, прекъсва това. Бъркаме да се изпържат хубаво. Това се прави, за да не залепва ориза, нали така? Да. Бъркам, за да не залепва ориза и да се изпържи и вкуси агнешкото. Водичката я слагам, зависимо от... Аз тази купичка ми е 300 грама. С нея вероятно си готвите и вкъщи. И меря. Едно към 4 слагам ориза винаги, като готвя, зависимост от грамаж. Това е 300 грама, 4 или към кило и 200 ще сложа водичка. Предварително съм я загряла водичката. Започва да къкри, чува се. Сега ще разбъркаме да се върху. Младото поколение харесват ли агнешкото? Да, харесват го агнешкото. Повече харесват печеното. Свинското или? Не, печеното агнешко, отколкото дреболейките, но... Поддържате традициите и по отношение на кулинарията тук в селото? Ами, поддържаме, защото слагаме за гарнитура орисчето, слагаме по една печена чушка, пълнена с кайма и отгоре агнешкото. Разбира се, без кифтенца не може, по две кифтенца. Богати порции. Да.
Колко време ще се пече в урната? Ами в урната около 50 минути самодостатъчно да стегне да се пече. Вие знаете точно колко, защото това е многократно изпробвана рецепта. Ами, винаги Агнешкото така го правим. И поглеждаме пак, нали, все пак да ни сгори съобразно. А имате ли спомени в селото да са се ползвали такива домашни пещи? Да, на които аз точно да искам да кажа, са готвили агнетата. По-рано готвихме в големи правоъгълни тави. Слагаме... И аз така си представям, не по-големи. Да, малко по-малки. И по две тави се слагаха в пеща. И понеже тавите са само две, ако трябва да готвим пилешко, се затрудняваме. И тогава в тези големи тави нареждахме печеното агнешко, не го слагахме отделно, а го слагахме върху уриза. И самия ориз от печеното на месо става още по-вкусен. Сигурно. Да. И завиваме, то тогава нямаше, сега има фолио, лесно, но тогава имаше шибър, не знам да знаете, намокрахме го с солена вода и завиваме тавичката, за да не изгори, когато я метнем. И като извариш порцията отгоре, гребваш това. Става задушено. Да, става задушено и става много вкусно. Така, заврялото. Вече можем да преминем. Да. Ще сложим тавичката в фурната. То няма да ни е необходимо. Ще сложим тавичката в фурната. Както разбрахте, уважаеми зрители, ще трябва да се изчакат 50 минути, в които ястието ще бъде готово. Това е предимството на телевизията, че за вас, зрителите, всичко може да се случва много-много бързо. Онези 50 минути, за които ви говорих малко по-рано, вече изминаха и нашето ястие е готово, нали така? Да, можем да го извадим от фурната. И да го покажем на зрителите. Да, и мирише на много вкусно. Така е, потвърждавам. Изглежда наистина много ето апетитно. Агнешкото с дреболи. Точно ли така трябва да изглежда, толкова запечено? Да, така. Запечено да. Отгоре и много вкусно. Може ли да покажем на зрителите една да, порция? Да, ще покажем, ще сипим сега. Ето така изглежда гарнитурата към печеното агне. Благодаря ви, че споделихте тази рецепта с нас и че ни разказахте за село Владислав и как тук празнувате сбора на Димитров ден. Бъдете жива и здрава и до нови срещи! И аз пожелавам много здраве на вашите зрители и да бъдете все така любезни и гостувате по селата, защото селата не можем да се изявим, ако някой ни напотърси. Аз ви благодаря за гостоприемството, което оказвате на екипа ни днес тук. Уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете продуктите за тази рецепта, а малко по-късно ще видите и останалите рецепти, които успяхме да заснемем тук в село Владислав. Ориз с агнешки дреболии. Необходими продукти. Агнешки дреболии 500 грама. Ориз 500 грама, кромит лук 2 глави, сол 1 супена лъжица, черен пипер 2 грама, олио 100 мл, сух джоджан 1 чайна лъжица. Припомням ви, уважаеми зрители, че днес гледате серия от ястия, свързани с Димитров ден. И понеже Димитров ден е сборът на село Владислав, а един истински селски сбор не може да мине без пълнени чушки, затова днес ще ви покажем и една такава рецепта. Ще ви помоля първо себе си да представите. Казвам се Анка Дончева, аз съм владиславска снаха. Родом съм от Свищовския край. И там нашите зборови
абсолютно безпълнена пиперка с буржиска не е минавал. Когато дойдох тук, нали, преди 35 години, аз заварих си кърва си, възрастна жена беше, но с много естия, също имаше пълнени пиперки. И от нея каквото съм научила, предавам го напред. И днес на нашето предаване. Да, на нашето предаване ще на зрителите. Добре, какви продукти ще използвате? Ами използвам и две пиперки, които режем вътре в ича или в пълнежа. Ич му викаме, но в пълнежа. А три глави лук, кайма, чушките, по желание на домакинята, според сборените си ги прави, нали, аз 12 пиперки, които съм изчистила и съм попарила в топла солена водичка, да сменят, да станат меки, да може, нали, да се работи по-добре, да се отдават чушките напълнени. И зелени, и червени, зелени, за да има червени, за всеки вкус. Да, всеки, каквито обича, нали, по желание. Започваме от лука. Лукът се реже ситно. Колкото повече лук има, толкова по-сладки стават чушките, но три, за тези 12 чушки, три главички и повече чушки да са е достатъчно. Лук отгледам в нашата градина и чушките в нашата градина. С година зеленчуците много трудно постигаме резултати, но с упори труд стават нещата. Казахте, че отглеждате чушките сама, а по какъв начин ги консервирате, така че да имате за цяла година за пълнение? И правя ги по същия начин, ги попарвам в топла водичка да могат, и в кисийки изгонвам въздуха и ги слагам в фризера. Нижите ли ги, така както да, едно време се прави? Правят са и низани чушки, не съм низала, нали аз. По принцип имам къде да съхранявам така. И не съм така сушила такива чушки, но те се ползват много добре и успешно по Коледа за бъдни вечер. Нали, постната чушка, сушена, е много хубава, е много вкусна, но сега трудно вече, зарзавата малко трудно, и времето и самата природа се измени, малко трудно съхнат нещата, защото бързо се променя климата и много топло, после студено и малко трудно съхнат тук по този край. Освен за сбора, по други поводи пълните ли чушки? Да. Пълна чушки за рождени дни. Моите деца много ги обичат. И днеска, ако мога да кажа, имам внучка на 8 месеца. Даяна се казва, навършва 8 месечинка. И дано Господ ми даде по-дълъг живот, да порасти, че да я науча и тя да прави пълнени пиперки. Да ви е живе и здраво. Да, благодаря. Обичам да готвя, обичам и да пея. И откакто съм дошла в село Владислав, аз участвам в живота на читалището. Е, пенсионерски клуб преди 2015 година учредих, но по здравословни причини придадох на друг член от клуба, но всички сме едини, читалище и пенсионерски клуб сме си заедно, готвим, всички се стремим да правим вкусти и където сме отишли сме се представили много добре, награди имаме и така. Радвам се да чуя това, че работите заедно. Да, помагаме си. Така, сега нарязах, сега ще нарежа и тия чучици. Всичко ще се запържва, нали така? Да, запържва се. Не ползвате червен пипер? Не. Чушките ще овкусим? Достатъчно, нали, червени. И а животни гледате ли? Преди, когато дойдохме, бяхме по-млади, имахме овце, имахме и кози, правих си много сирени, много кисело мляко, но с течение на времето така се наложи моя мъж, не можем да гледаме люцерини, нали, да се събира, нали, за зимнина за животните. И сега си гледам, пуйки сме гледали, много патки сме гледали, но с изменение, нали, на природата, всичко някак си по полето няма кой да се грижи вече и
няма къде да се паса толкова, да е чисто, да е обгрижено. И малко хора останахме в селото и всеки си гледа според възможностите и според силите и така. Разбира се, да. И други ясия приготвяте са от чушките, как и през лятото и есента, какви гозби. Например, моите деца много обичат ориз, зели кисело, сърмички да им направя. И обичам да им правя бисквитена торта, обикновена нали, домашна торта с блатови. И, но най-много обичат, като си дойдат първата им за ръка да им направя буфтита, буфки. Много обичат, баници им правя, наложена баница им правя и пиленци им готва супа, пилешката супа, прясната, много я обичат. Правя си я. Ами като всяка домакиня, гледам да стане вкусно. А чушките в каква комбинация готвите, освен така? Чушките ги готвя, например, аз си правя буркани, гювеч, в който гювеч абсолютно има бамя, има зелен боб, има домати, запечатвам си ги. И когато искам да си направя или сега при пресни плодове, от всички казвам има тюрлю гювеч с картофки, с много зеленчуци, от всичкото да има вътре, то затова се казва тюрлю, защото от всичките зеленчуци има и е вкусно и интересно. И сега тук се слага олиото. 150 грама олио. И една супена лъжица, не е пълна, слагам сол. Още сега. Сега. И започвам да си го пържа. Изпържва се хубаво ича. Ич му викаме ние. Тъй съм го наследила от моята майка, от моите баби. Пълнежа. За пълнежа си приготвям. Като се изпържи, смъквам, каймата си я вмесвам долу, за да може да стане ориза, ще се изпържа, после ще сложа. Малко да поумекнат чушките и лука. И се слагам, понеже с бурджийска чушка се прави с повечко кайма, ориза по-малко, за да е един вид като мезе към всички останали. Колко време ще е необходимо, за да омекне лука? 10 минути. Сега ще си сложа и ориза. Една припълнена и половина супена лъжица. Достатъчно за тази кайма. Малко, колкото да разгради вътре нещата. Ориза се слага. Сега си го смъквам тук. Не на уния такова. Може на дъската, ще ми потрябва. Слагам си го тук. И сега слагам каймата. И почвам да я, докато и топло, да си я умеса. Тук е нужна и малко сила. Да. И всяко ядене, която домакиня да е, майстор, отвач да е, винаги казва, че едно ядене трябва да се готви с много любов, с много внимание и да бъде обгрижено, да бъде направено, за да радва окото и душата. Можете ли да направите сравнение между това как се празнува един сбор по вашия край, Свещовския, и тук? Различно ли? Различно е. При нас, аз съм от Овча могила, по-точно родом, Балнео санаториум, там се готви много, кюфтета се правят и се колят пернати животни, пуйки, патки, преобладават. И супа се прави от пилешките, нали, което е заклано. Патка, пуйка, кокошка, от което домакинята реши, прави се супа, кюфтета и сухо мезе, ако е приготвила домакинята. И ако имат именник, например, момче, повечето прилагат. Ако имат момче,
колят, нали, животно, може и агне. И всяко домакинство си решава. Но пълнена пиперка абсолютно се прави. Тя си върви винаги с всяко друго ядене. И сбора се прави, особено на Оча могила, помна от дете, с три хора. Имахме две музики, нали, два състава. И свиряха, и се играеше. И вечерта, нали, посреща си гости, но предната вечер и на следващата вечер селото излиза и празнува. Заедно? Да. Слагам си щипка чубрица, нарязвам си магданошчи за аромат. Не може без пресна отправка. Да. Сега я има и на Димитров ден се готви всичко богато, защото го има и лесно се готви, защото не го търсиш, имаш си го под ръка в къщи. Така, обърпам си подправките. Всичко е готово и сега започвам да пълна пиперки. Както казах, предварително бланширани или в топла водичка попарени, за да се работи. Маха са връхчето, за да може после водичката да влезе навсякъде. Аз съм научена да изпълна пиперките. Са такова, те по-плътно са пълни, защото нямат много рис, няма да се спукат. И така. Слагам си ги тука. По този начин всички? По този начин всичките пиперки. Колко време се пекат? 45 минути, час са пекат. Някъде ги варят? Подреждат ги в тенджера? Но с буржийската чушка се прави печена. Като се запече отгоре, нали, домакинята следи, обръща да се запекат и от другата страна. След това слага са 500 мл, водата не е много, защото няма ориз, няма какво да я поеми. И нали, след той, като се запече от другата страна, разбиват са две яйца, нали, като се наредат чушките, реже са доматчетата, се режат наоколо, за да стане вкусно, за, нали, да овкуси домата, също ще овкуси чушката. И така. И след като се запекат, нали, се пробва да се види ориза как е, все пак, нали, го има, да разбиват са двете яйца и се прави заливка. Казахте, че обичате да пеете? Да, обичам да пия. Сега с годините той гласа намалява. Все пак, поне един куплет ще изпълните ли за нас? Да, ще изпълна. Една песен, която много обичам. Обичам хумористичните песни. И затова за моята възраст ще изпея Баба на дядо Думаш. Добре, слушаме. Баба на дядо Думаше, баба на дядо Думаше, дояло ми сай баница с масълце и сиренце. Дояло ми сай баница с масълце и сиренце. Че отиде дядо на пазара, че отиде дядо на пазара, купил и масло. Сиренце почнала баба да меси, почнала баба да меси, хемеси баба хемпе. Седнали с дядо да ядат, седнали с дядо да ядат, дядо си нещо мръщеше, баницата дядо не еде. Баба на дядо думаше, баба на дядо думаше, защо се сърдиш, дядо бе, защо не искаш да едеш. Дядо на баба думаше, дядо на баба думаше, ти като беше младичка, баницата беше сладичка. Благодаря ви. Участвате ли в кулинарните конкурси, да, както вашите приятелки тук? Участвахме в един
кулинарен събор в село Бряговица, Гена Лопша. И там бях направила порички от готови кори с ксилец, с лопуш. Маше ли класиране? И се завива, нали, като поричка самата такова. И кисело мляко се слага вътре. И бях направила свищовска бурания. Свищовска бурания, която получих, за която получих награда. Браво! Сега? Какво следва? Сега чушките, за да не са, нали, отхлюпват, ги запечатват. Запечатвам. Има начин на подреждане. Да. Подреждам си зеленичка, слагам пак червеничка и така. Интересно. Така. Тъй. Така. И тук се случват двете. Нали, тъй. Сега взимам синочето. Дъската тремба ли? Не. Те са ми измити домачетата предварително и си режа така домачетата вътре. Нали, опа. Доматите ли са ваше производство? Да, и доматите. Тъй вече са пообраха, нали, правихме лютеници, правихме в буркани, пелени. Аз отглеждам едно домати, ама то от него не остана. И сега трябва да залеем и чушките. Слага съм 500, може и по-малко, нали, според... Преценява, домакинята преценява, защото няма много ориз, не се залива догоре. И така, значи 500 грама водичка. Беше 600, не стана. И сега се слага да се пече, като се опекат от горната страна, нали, обръщат се, да се опекат от двете страни. След това се разбиват двете яйца и се прави заливка. Слагаме във фурната. Сега като сме залили чушките, слагаме ги във фурната. Стигнахме до момента, в който трябва да извадите чушките и да направите застройката. Хайде да стане това пред камерите на фолклорна трапеза. Те са се запекли. Вече един път са обръщани. Останал е сос. Заливаме наред. Само с яйцата, не се слага. И жълтък, и белтък има. Да. И сега обратно във фурната. Запичаме отново, за да може да поеме, нали, яйцето. Заливката, да може да и тя да се запече. Остава да изчакаме отново. Време е да видим вече завършените пълнини чушки. Узбурджийски, добре. Вече са запечени. Преди малко натникнахме във фурната. Сега да ги покажем и на зрителите. Ето така изглеждат. Така изглеждат чушките готови. Доволна ли сте от резултата? Доволна съм. Много станаха, като ги гледаш, апетитни. Благодаря ви за тази рецепта. Ви, уважаеми зрители, ако искате да имате вкъщи такива пълнини чушки, ще трябва да си ги приготвите сами. Затова имайте готовност да си запишете рецептата. Пълнини чушки по-збуржийски. Необходими продукти. Чушки за пълнене 10-12 броя. Чушки за ича, плънката 3 броя. Крумит лук 3 глави. Кайма 500 грама. Ориз 2 супени лъжици. 2 броя яйца. 2 броя червени домати. Олио 150 мл. Сол 2 супени лъжици. Магданоз и чубрица на вкус.
Не може едно семейно събиране, още повече сбор да мине без баница. Затова днес в фолклорна трапеза ще ви покажем и една рецепта на баница тук от село Владислав. Здравейте, нека първо да се представите за нашите зрители. Казвам се Динка Йорданова от село Владислав. Традиция на нашия сбор да правим баница, солена с сирене. И днес ще я покажете, да, и на зрителите. Да. Необходими продукти, сирене, кисело млеко, солда, щипка, олио, 300 грама и кури за баница. Предполагам, че това е многократно използвана, да, рецепта, да, затова със сигурност ще се получи и сега, макар, да, и пред камерите. Да, да. Добре, да започваме. Да. Чупваме яйцата. Домашни. Домашни яйца, пресни. От щастливи кокошчици. Със сигурност селото ви е много хубаво. Да. Разположено на слънчев склон. Да, всичко. Разбиваме яйцата с бийката. Личи си, че са хубави домашни яйца. Жълти. По цвета. Да. Слагам киселото млеко, 300 грама мляко, тук има малко содица и солчица, натрошавам и сиренето, слагаме малко олио в тавата и 200 мл и тук олио. Разбиваме същата смес добре с бийката, за да се получи гладка смес от яйцата и олиото да поеме, и налагаме върху корите. Освен с такава плънка, с друга правите ли баници? Може с тиква, с лопуш, сладко цвекло. Да. Също намазваме тавата. Но тази е класическата. Да. Нали, тиквата си, тиквата за десерт. Това е солена баница. В кой момент се сервира тази баница, когато върви сбора вече? А може и сутринта, ако имаш от предната вечер гости вкъщи. Сутринта едно парче баница с кафенци. Идеално. Решена е закуската. Да, като закуска. Може, може да разчисти малко, за да виждат и зрителите. Да. Как ще навивате? Значи ще я навивам по два листа. Двойно. Понеже има олио в сместа, да, не е необходимо да поръсвате. Да. И така си намазвам курите, делям два листа, навивам обаче не плътно, а по-нарядко, за да може да стане по-куха баницата вътре. Слагаме в тавата и леко, айде и събирам листите. И пак два листа, пак намазвам с плънката, вземам от отдолу да мои сиренци да има. Вие сте си от това село родом? От това село съм родом, да. Можете ли да ни разкажете в миналото как се е празнувал сбора тук? Много хубаво се е празнувало, повече хора, повече по-добри хора. Хората са били, взаимни, уважителни. Имаше ли хора, имаше ли въртележки? Да, ние на времето му викаме забава. Събирахме се преди сбора, музика, игри, танци, но сега вече той нещо се забрави. Сега са родовите срещи. Сега са ето вкъщи. Въпреки това селото е пълно на този ден. Да. Значи 300 грама листи са достатъчни за една средна тавичка баница. Да
се направи. Трябва да се внимава и при изпичането и как да. Печете вие баницата? На 180 градуса я печем баницата. След като я изпечем, обръщаме я върху друга тава или на две купички да изтине и като изтине баницата, тогава вече е хубава за консумиране. А защо се обръща на купички? Да може да стане бухкава. Да не... Ако я оставиш той в тавата, тя ще спадне. Надува се и след това спада. Остава малко куха. И последните два листа. Да. Някога слагат и повече листи, ама този път няма повече листи. Не знам, ти още подграмата. Сега използвате готови листи, както повечето домакини в България. Да. Но опитвали ли сте и да точите? Дърпала съм. Дърпани? Да. Не съм опитвала да точа, дърпала съм. Али, по-лесно ни и тъй вече. Да, да. И тази смес я наливаме отгоре и чакваме 10 минути да постои, да може да попие навсякъде и тогава я слагаме в студена фурна на 180 градуса. И следим. И следим. Това е, уважаеми зрители, всичко от първият етап на приготвянето на тази баница. Сега следва тя да бъде изпечена. Ще ви покажем, когато е готова. Виждате как изглежда баницата, която току-що излезе от фурната. Стои наистина пуркава. Доволна ли сте от вида й? Да, много съм доволна. Стана сполучлива баница. Сега ще я разрежем. За да видят и зрителите как изглежда. Да, баница. Наистина е много сполучлива, да? Да. Да. Това е нашия чай, а нашото сило. Благодаря много, че положихте тези усилия пред камерите на фолклорна трапеза и ни показахте как тук правите баница с сирене. Да, жива яйца. Най-важното с домашни яйца. Така. Да. Вие, уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете продуктите за тази баница. Баница с сирене. Необходими продукти. Куриза баница 1 пакет, сирене 300 грама, яйца 5 броя, кисело мляко 300 грама, олио 150 мл, сода за хляб 1 щипка. Навлизаме в финалната част на днешната ни среща и е време за равносметка. Днес в фолклорна трапеза ви показахме 3 рецепти от село Владислав. Ориз с агнешки дреболии, пълнени чушки по-сбуржийски и баница с сирене. Но както казах и в самото начало на предаването, това е само първата част от заснетото видео в селото. Следващата седмица ще излъчим и другите 3 рецепти, приготвени от местните хора, специално за празника на селото Димитров ден. Агнешка чорба, гювеч с пилешко месо и торта. Препоръчвам ви да гледате фолклорна трапеза и другата седмица, приятели. Ще ви очакваме отново пред малкия екран. За днес от мен и екипът на фолклорна трапеза. Довиждане!